В деня на розовата фланелка възпитаници на средно училище Христо Ботев във Враца се включиха в различни инициативи и са категорични. Не толерираме по никакъв начин, не поощраваме насилието и тормоза. Всички ние сме равни, всички имаме еднакви права. За да има положителен ефект от дни като днешния, обаче трябва да се работи ежедневно и целенасочено. Почти всеки ден, ежедневно, ние говориме срещу насилието и тормоза. Това е политика на училището и децата знаят и правят разлика между насилие и тормоз. Когато става дума за конфликтна ситуация, се обръща внимание на двете страни. Някак незабелязани остават онези свидетели, които са наблюдавали безучастно. Голям проблем са хората, които странично наблюдават, остават безучастни и гледат по някой път с интерес какво се случва, а не взимат отношение, за да се прекрати този тормоз. Своята категорична подкрепа към кампанията дадоха четвъртокласниците на средно училище Христо Ботев. Аз подкрепям тази кампания за розовата фланелка, защото всеки човек се нуждае от подкрепа и нужда, за да бъдем всички щастливи заедно. Въпреки крехката си възраст, децата вече знаят как да реагират в конфликтна ситуация. Първо към учителя или към най-близкия възрастен, който е наблизо и може да помогне, защото ако примерно човек е по-голям от мен, няма как да стане. А на всички, които могат още утре да се озоват в ролята на насилника, Валери би казал само. Ще кажа, че ако трябва да правя такова нещо, че това не е правилно, че ако някой дойде и обиди тях, ще ги питам дали ще им приятно тогава, за да се замислят и да спрат с това насилие. В деня на розовата фланелка се включиха и възпитаниците на профилираната езикова гимназия. Те закачваха на ревера на своите съученици символичен знак не на тормоза. Как обаче ги приемаха? Интересуват се поради каква причина и като им раздадем тези фланелки, те се чувстват част от нашата инициатива и това е деня и не само днес, в който те решават да не тормозят никой в училище извън него. Специално внимание беше обърнато и на кибертормоза, чието жертви обикновено стават децата по време на пубертета. 6-7 клас има най-голям тормоз в киберпространството, защото това е възрастта, която те искат да познаят, да видят нови неща и се подават на всякакви изкушения в интернет. Всички включени са в деня на розовата фланелка се пожелаха да има по-малко случаи на тормоз в училище и се надяваха да са провокирали повече свои връстници да бъдат по-добри.